Кандидатът за евродепутат от листата на политическа партия ВМРО Александър Сиди е следващия гост. Добро утро. Добре. Добре дошли. До евровото остават 4 дни. Според социологията, обаче българина е леко апатичен към тези предстоящи избори. Защо? Каква е причината за българите европейските избори да не са от чак такова значение? Това сме го виждали на други европейски избори. Така и нямам обяснение. Вероятно причината е в това, че на българите Брюксел им се вижда далеч, но всъщност всяко едно решение в Брюксел пряко рефлектира върху живота на българските граждани. Пример е именно с този пакет Макрон, с който Европа или по-скоро един човек, който така е по-скоро влюбен в по-възрастни жени, се опита да открадне българския бизнес, на бизнеса на близо 500 000 души, с които са ангажирани с бизнеса на превозвачите. Така че, може би, това е причината. По-скоро Европа им се вижда далеч, но аз призовавам българските граждани да излязат и да гласуват на тези избори, защото видяхме, че ДПС могат да бъдат първа политическа сила в страната, при положение, че няма такава тежест, безспорно на едни предни европейски избори. Затова и днес, когато си говорим за изборите, когато говорим за избирателната активност, много се надявам българите да излязат и да подкрепят, когато и да било листа, и разбира се, призовавам ги да подкрепят листа на ВМРО, защото ние сме единствените в патриотичното пространство, които бихме могли да бием ДПС и съответно да станем трета политическа сила, каквото е място на ДПС всъщност да бъдат последни. Търсим вината някъде навън. Търсим я във Франция, търсим я в Брюксел. Не е ли обаче причината липсата на смислен диалог преди тези европейски избори на фона на обвинения и скандали, на които ставаме свидетели в последните седмици? Големите партии БСП и ГЕРБ, както и ДПС, желаят ниска избирателна активност. За тях това е добре. Мобилизирането само на твърдите ядра ще им донесе повече наброй евродепутати и повече наброй проценти, макар и с по-малко гласове. Така че това е една от причините. Втората, разбира се, нямаше смислен дебат, защото не можеш да правиш дебат с някой, който не прави европейски избори. Тогава, когато БСП е тръгнала да прави избори за местен, за български парламент, по време, когато има европейски избори, трудно можеш да правиш дебат с тях. Те не говорят за европейски политики, те говорят за предсрочни парламентарни избори. Аз разбирам защо не говорят за европейски политики, защото при тях има някакъв странен тип лицемерие, някакъв странен тип различни гласове в главите им, защото когато излизаш и казваш, че си против Истанбулската конвенция, когато излизаш и казваш, че си против мигрантите, така говори лидера на БСП, а в същото време ПЕС и нейният председател, който е в листите на БСП, казва, че са за повече мигранти, за повече Истанбулска конвенция, тогава разбирам защо не можеш да говориш по европейските теми. А когато български граждани влезе в тъмната стаечка на 26 май и избере бюлетината на БСП, той всъщност избира ПЕС. И каквото и да му говори Корнелия Нинова, той ще избере ПЕС. Т.е. повече мигранти, т.е. повече Истанбулска конвенция, повече либерални стратегии, повече джендър идеологии. Когато избере ГЕРБ, той ще избере също ЕНП. Той не избира ГЕРБ и не избира Борисов. Той избира ЕНП, а ЕНП управляваха Европейския съюз последните 10-15 години и те доведоха точно до тези неща. Повече мигранти, повече джендър идеологии. Така че и БСП и ГЕРБ предлагат едно и също. И това може би е също причина за ниската избирателна активност. Единствените на хоризонта, които така от Обединените патриоти ние, за съжаление, не успяхме да обединим партиите, но се надявам, че ще обединим патриотично мислещите хора, защото вота около Ангел Джамбазки се консолидира. Той е един изключително успешен български евродепутат и най-разпознаваемата фигура, може би, на тези избори. Така че единственият избор на българските граждани остават именно патриотите, именно ВМРО с водач на листа Ангел Джамбазки. Отчитате ли титогрешка това, че не сте заедно на евровота? Разбира се, в крайна сметка ние се опитахме, направихме всичко възможно да играем с нашите партньори, да бъдем коректни с тях и да направим така, щото да играем в тази коалиция. Тя щеше да бъде безспорно трета политическа сила. Не успяхме да обединим партиите и затова казвам, че се опитваме да обединим хората, които мислят патриотично, защото всички социолози казват, че ВМРО е партията с шансове да вкара не само един, а и повече евродепутати, така че консолидираме този патриотичен вод. И на фона на тази липса на единство тук у нас в България, как тези 17 души в Европарламента ще работят заедно в името на националния интерес? Видяхме, че за съжаление трима български европредатели не отидаха да работят, не отидаха на работа и съответно не мина. Т.е. не успяха да спрат това гласуване, гласуването на първо четене на плана Макрон. И аз много се надявам, че българския народ ще бъде мъдър този път и няма да избере такива, които да не ходят на работа и съответно да саботират националния интерес. Така че надявам се, когато вкараме повече от един, двама или трима дори евродепутати, защо не,
А тогава ще успеем да консолидираме около себе си всички останали по такива важни национални въпроси. Защото българските представители в Европейския парламент не трябва да бъдат част от семейства. Не отиваш да си част от семейството на ПЕС или част от семейството на НП. Ти отиваш да си част от защитата, от брането на българския национален интерес. И се надявам, че всеки един представител в Европейския парламент, който отиде от България, ще го разбере и ще прави точно това. Казахте един, двама или трима евродепутати. Какво би било успех за ВМРО? Със сигурност успех би било да вкараме повече от двама дори евродепутати. И аз лично вярвам в този резултат. Не само защото съм трети, а и защото по принцип социологията показва, че ВМРО върви напред с така сериозни крачки. Показва, че Ангел Джамбазки е най-разпознаваемия кандидат за евродепутат и неразпознаваемия български такъв. Така че лично аз вярвам в успеха и това българските граждани ще го докажат на 26-ти. Всичко това обаче води и до въпроса. Често ВМРО критикува Европейския парламент, най-малко заради тромовия му брюкселски език. Как партията би се вписала в този нов Европейски парламент? Не е нещо ново. Ангел Джамбазки 5 години показа как може да го прави. Критиката ни е към... Критика отвътре. Критика отвътре, разбира се. Критиката към това, че едни чиновници в Брюксел, които никой не е избирал за нищо, като Европейската комисия, диктуват дневния ред на всеки един европейски гражданин. Критика към това, че се централизира Европа, че отива към някакво общо такова семейство на няколко скорости и така нататък, а в същото време всяка една държава би трябвало да защитава своя собствен национален интерес, именно в този Европейски съюз, който е съюз на суверенни държави. Така че Европа на отечеството, Европа на нациите е това, което ние се стремим и това ще постигнем в следващия Европейски парламент. Аз съм убеден, че либералната идея ще претърпи тежък крах на тези избори за ужас на хора като Макрон и Меркел. Споменахте го това с двойния стандарт. Край. Това е, може би, основното искане на българските евродепутати, кандидати за народ. Такива и на българския народ, да. Въпроса, който задавам на всички, ще питам и вас как. Възможно ли е това да се случи? Отново ще кажа как. Ангел Джамбазки доказа как. Ангел Джамбазки доказа как може с един въпрос към Европейската комисия да започне битката за двойните стандарти при храните, които после разни други хора в България приписаха като свой собствен успех, но всъщност всичко започна от това. Омбудсмана. Не, аз не водя битка с никой. Просто казвам, че той започна това с един въпрос към Европейската комисия. Оттам тръгна всичко. И нека да бъдем коректни. Оттам нататък, разбира се, България тя беше подета и от други политици. Но битката започна именно от Ангел Джамбазки с един въпрос към Европейската комисия, на който отговор беше, всъщност тук има някакъв проблем. Тогава се активира и българското правителство, тогава се активираха и други политици в държавата. Ето така се брани национален интерес. Битката за плана Макрон, нещо, което Ангел Джамбазки говори от няколко години насам. И успя да консолидира около себе си, разбира се, с подкрепата на всички останали евродепутати, без онези трима предатели, разбира се, но от всички политически партии в България се събраха и работиха заедно в посока на това да бъде спрян този безспорно лош за България план. Ето така може да се брани национален интерес отвътре. Ангел Джамбазки го доказа и смятам, че това ще бъде оценен от българските граждани на 26 май. И в същото време, обаче, според статистиката, тук у нас 43% от българите живеят в бедност или на прага на бедността. 2 милиона са мигрантите, дори папата, като дойде в България, призова да направим нещо, българите да не напускат България. Можем ли да се справим с този проблем? Как можем да върнем хората извън България тук на фона на тези данни за бедността? Говоряки си през призмата на европейските избори, защото по тази тема можем да говорим много по национални въпроси, но през призмата на европейските избори това, което можем да направим е най-малкото, например, сега започват преговорите за новия програмен период и новите субсидии, които ще бъдат за земеделието. Тогава, когато изравним субсидиите с тези, които получават земеделците в Полша, в Гърция и така нататък, ето така можем да задържим хората в България, защото не може гръцкия селянин да получава за килограм диня, например, една единица субсидия, а българин да получава една трета от нея. И разбира се, че няма как да бъде конкурентно способен. Така че битката в тази посока, битката за субсидиите, те първо започват, тя ще се гледа в новия Европейски парламент и съответно ето начин, по който бихме могли да върнем хората тук или съответно да задържим тези, които сега работят. Няколко пъти споменаваме пакета Макрон. Той беше една от най-сериозните битки в предишния Европарламент и тази битка продължава, не е приключила. Можем ли действително да направим нещо от българска страна, че тези промени да бъдат спрени? Видяхме, че можем. Най-сериозно. Не сме достатъчно силни. Поне това видяхме. Не бих казал. Три гласа не стигнаха. Тези български три гласа. Ангел Джамбазки успя да убеди свои колеги от Германия, например, които националната им политика е против
нашите действия и нашите тези. Те защитават плана Макрон. Въпреки това той убеди свои колеги от Германия, убеди свои колеги от Англия да гласуват срещу пакета Макрон, защото са в една група. Въпреки това наши трима европредатели не отидаха на работа. Така че да, можем. И не сме силни, не сме малка държава. Това трябва да спрем да си го повтаряме, защото е комплекс за малоценност. България е една от средните държави в Европейския съюз и тя може да защитава своите тези. Вървим към финала на разговора ни, но да завършим с това. Обикаляте България, срещате се с хората. Какво ви казват? Какво искат от Европейския съюз? Темата за Европейския съюз е много далече за българските граждани. За съжаление. Ние трябва да представим Европейския съюз доста по-близо до тях, защото наистина това е един съюз на държави, в който ние можем да се развиваме все по-добре. Въпросът е да защитаваме националния интерес и хората искат това от нас. Искат да запазим националния интерес, искат да браним България, искат да направим така, щото Европа повече да помага на България и на българите. И това, което си говорихме до момента, е изпирането на лицемерието, на двойните стандарти, повишаване на субсидиите за българско земеделие, което ще направи нашия сектор конкурентоспособен и съответно ще вдигне още повече икономиката на страната. Отворени граници, но национални държави. И тук пак идва въпроса. Границите на Европейския съюз трябва да бъдат затворени, защото това е другата битка, битката за мигрантите. Аз идвам от района на Хасково, където си говорихме последните дни. Вътре, в Съюза. Отворени. Да, но последните дни там правихме няколко срещи. Проблема с мигрантите е изключително сериозен според тези хора, които са там буквално на границата, така че ето нещо, за което също се борим. Премахване на Дъблинското споразумение, което е абсолютно некоректно и съответно преправяне на всички тези текстове, с които да ни вършат мигранти при нас. По-малко мигранти в Европа, повече Европа на отечествата, по-малко двойни стандарти. Това е битката на ВМРО и аз сметам, че ще доведем до успешен край. Идеята за обща армия? Да, Европа според мен трябва да има обща армия, която да защитава именно границите ни, защото не може да пазим ние по един начин границите, гърците по друг, испанците и италианците по трети. Ето защо трябва да има повече сигурност на европейските граници, именно да спрем тази вълна от мигранти, които Меркел покани добре дошли преди няколко години, а те не са добре дошли на европейския континент, защото не идват за да работят тук, идват да променят Европа. Благодаря ви. Александър Сиди, кандидат за евродепутат. ВМРО е с номер 3 в бюлетината за евровота. Купуването и продаването на гласове е престъпление.